Джордж Реймънд Ричард Мартин е американски писател на фентази и фантастика, сценарист и телевизионен продуцент. Той е най-известен със световните си бестселъри от поредицата епични фентази романи "Песен за огън и лед", които след това биват адаптирани в епичния сериал "Игра на тронове". Мартин е носител на наградата Еми, 2 награди Нобюла и 6 награди Хюго. Той е посочен от списание Time като една от 100 най-влиятелни личности. Роден е на 20 септември 1948 г. в Байрон, Ню Джърси, в семейството на Раймънд Колинс Мартин, пристанищен работник, и Маргарет Бреди Мартин. Има 2 сестри – Дърлиин Мартин Липински и Джанет Мартин Патън. Започва да пише от малък и продава на съседските деца своите истории за чудовища. По-късно става страстен почитател и колекционер на комикси и започва да пише фантастични сюжети за някои аматьорски издания. Мартин пише и истории за митично кралство, населено с костенурките, които гледал като домашни любимци като малко. Те умирали често и Джордж си представял, че те заговорничат помежду си и се избиват една друга. През 2012 година Мартин казва в интервю, че именно тези костенурки го вдъхновили да напише "Песен за огън и лед". Бъдещият писател завършва училището Мери Джейн Донахю и се дипломира в университета Мерист. Първата му професионална изява е осъществена през 70-та година, когато той е едва на 21. Продава "Героят" на издателство Галакси, а книгата е публикувана през февруари следващата година. След това Мартин продължава да пише разкази и публикува сборник с приказки "Песен за Лия и други" през 76-та. В средата на 70-те Мартин среща английския професор Джордж Гътрич от Sci-Fi конвенцията в Милуоки. Гътрич помага на Мартин да си намери работа в университета Кларк и от 76-та до 78-та Джордж е преподавател в Кларк по английски и журналистика. Въпреки че на Мартин му харесвало да преподава, внезапната смърт на неговия приятел и колега Том Риими в края на 77-та е повратна точка в живота на Джордж, който решава да се отдаде изцяло на писането. Така през 79-та Мартин напуска работа и се премества в Санта Фе. След провала на четвъртия му роман "The Armageddon Rag" от 83-та, писателят заминава за Холивуд и започва кариерата си в телевизията. Работи като сценарист на сериала "Зоната на здрача", а по-късно и като продуцент на "Красавицата и звяра". В телевизията Мартин постоянно среща предизвикателства и казва, че всеки път, в който предавал сценарий на продуцентите, те му казвали, че идеите са невероятни, но ще им струва 5 пъти над бюджета, с който разполагат, за да го продуцират. Изтощен от ограниченията на телевизията, през 1991 Джордж се отдава на следващия си писателски проект, вдъхновен от "Войната на розите" – "Песен за огън и лед". Епичната фентази поредица започва с романа "Игра на тронове", който е публикуван през 1996. Първоначално успеха на книгата не е голям, но постепенно с прогреса на поредицата продажбите започват да растат. През ноември 2005 година четвъртата книга "Пир за врани" става бестселър номер 1 на Ню Йорк Таймс и на няколко други издания. През следващата година книгата е номинирана за наградите Куил и British Fantasy. Впоследствие поредицата "Песен за огън и лед" набира все по-голяма популярност с телевизионната адаптация на HBO "Игра на тронове", чийто дебют е през 2011 година. Печели множество награди, сред които и Еми. През 2011 година е публикувана 5-та книга "Танц с дракони", която жена невероятен световен успех и получава редица награди, сред които Локус Пол за най-добър фентази роман. В момента последните 2 книги от поредицата са в процес на писане, а фенове от цял свят чакат с нетърпение публикуването им. Имената им са "Ветровете на зимата" и "Мечта за пролет". Джордж Мартин често е сравняван с създателя на "Властелина на пръстените" Джордж Толкин. Стилът на Мартин обаче е доста по-различен. Уестерос е предимно населен с хора, които водят морално усложнено съществуване и всеки от тях има своя цел. Творбите на автора са обичани от мнозина фенове и критици, а за света, който той създава в "Песен за огън и лед", са отличителни комплексните сюжетни линии, невероятните персонажи, великолепният диалог и перфектното темпо. Друг отличителен похват на Мартин, с който се различава от много други, е навика да убива главни и любими персонажи внезапно. Джордж казва, че изпитва морално задължение да отрази действителността на войната в фентази приказките си.
Джордж Мартин в момента живее в Санта Фе с втората си съпруга, Парис Макбрайт, с която са женени от 2011 година. Мартин е един от най-обичаните и влиятелни съвременни автори, който създава невероятната вселена на Песен за огън и лед, която придобива огромно световно влияние и се превръща в най-гледания сериал на всички времена. Всички пожелаваме отлично здраве на Джордж Мартин, тъй като в момента милиони хора по света са в очакване на последните две книги от поредицата.